е фаталната година, 1913 година. Лятото на тази година България воюва срещу 5 държави. 50 хиляди са изтребени. Жени, деца, старци, това е изтребено, а 200 хиляди са прогонени. Трябва да правим разлика между изселници и бежанци. Тези хора са били прокудени по един много жесток начин. Това са едни от най-богатите краища. Ние засичаме документите, защото в началото ни се сториха, че някои звучат неправдоподобно по 600, по 700, по 1000 декара земя. Това са били много богати хора. Това са бежанци, които намират послон, разбира се, в майката отечество, но раната остава. Казва, че там бяхме много спокойни, много с земеделие се занимавали, животни са имали. И се държаха много, но все им искаше да се върнат там. Неизчислими са загубите, които българският народ претърпял за злополучната междусъюзническа война. Като оставим на страна грамадните жертви, които даде царство България, особено страшно е и разорението, което сполетя българския народ в Тракия. То дойде внезапно, с голяма сила и като мълния от корен помете всичко. Така започва през 1918 година книгата си професор Любомир Милетич, един от най-изтъкнатите наши учени, председател на БАН и един от основателите на Софийския университет. Книга, в която описва трагичните събития, сполетели българите в Западна Тракия в края на 1913 година. До освободителната война от 1978 година в Одринска Тракия живеят около 400 000 българи. След като тези земи остават в територията на Османската империя, част от тях се прехвърлят в свободните територии. Другите остават по домовете си, размесени с турци и гърци. Около 250 хиляди българи са живеели там. Има и градско население в градовете Одрин, Лозенград, Истанбул. Има и селско население, което е основно. С подписването на Лондонския договор от 17 май 1913 година се слага край на успешната за България Балканска война и Османската империя се оттегля от Европа до така наречената линия Мидия-Енос. По това време българските войски са прехвърлени в Македония, защото воюват с Сърбия, с Гърция, с Черна гора. И когато българското правителство се надява, че армията на Енвер Паша ще спре на Мидия-Енос, турската армия продължава, изтребва българското население, опожарява го и влиза в Одрин и дори преминава старата граница в Ямболск. Според данните от международната Карнегиева анкета, от 250 хиляди българи в Одринска Тракия, 50 хиляди са избити, 200 хиляди са прогонени от домовете си и никога не се връщат там. Историкът Георги Марков използва думата геноцид за събитията в Одринска Тракия, въпреки че терминът се появява 30 години по-късно по време на Втората световна война. Тогава се извършва геноцид. Който успял да избяга с по една бокча, един бързов, всичко те са оставили. И къщи, и добитък, всичко е изоставено, всичко това попада в ръцете на турската армия. Трагичната история на българското население в Тракия през 1913 година започва с село Булгар Кьой. Днес, почти 100 години по-късно, в него все още могат да бъдат видени къщите, останали от българските бежанци. През 1913 година той е чисто българско и в него са живеели около 2000 души. Не е имало нито една турска къща. На 2 юли 1913 година в Булгар Кьой влизат 120 турски войници. Събитията след това се развиват бързо, а резултатът е 1100 жестоко убити българи, десетки поругани жени. 900-те останали живи, след които само 60 мъже са откарани в близкия град Кешан, а по-късно са екстрадирани в България. Родът на Кера Краева е сред оцелелите в конето в Булгар Кьой. Дядо и Карамфил Стоянов се спасява по чудо. Академик Милетич пише: През нощта турска войска заобиколила селото. Още тъмно пропукали пушки от към Кешанския път.
Силни военни патрули събирали селените към моста на селото, като казвали, че комендантът щял да им държи назидателна реч как да живеят с турците. Дядо каза, отидахме на моста. Той е бил фактически в задната редица. И като почват да стрелят, се хвърля в реката и се изкрил там между папулите. И те като ги избиват, които падат на моста, ги заливат с газ и ги запалват. Картината, която се разиграва в Булгар Кьой, е аналогична с тази в цяла Одринска Тракия. В бързината българите взимат кой каквото може. Имот, земя, злато остава назад. И които имат по-малки деца, които реват как хвърлят кишно, няма с да ги хранат. И моя баща не мога да реви. Малък искал да иде, те няма с да го нахрани, баба го оставила и тръгнала напред с лилеми. Обаче другата и сестра била мощна мома. И се връща обратно и го взела. И тя го спасява. Тя с него тръгва. И той си викша моята втора майка. Кварталът, в който живее в Сливен Кера Краева, е известен като бежанския квартал. Подобни квартали има в много села и градове в България. Най-много бежанци приютяват областите Бургас, Варна, Хасково, Велико Търново. Сметките показват, че това са над 36 000 семейства, а тяхната съдба е решена на 16 септември 1913 година с Цариградския договор. С него България се отказва от Одринска Тракия в полза на Турция. Българските бежанци трябва да се завърнат според Цариградския договор в срок от 2 години по своите родни места и отново да има своите имоти. Но това турското правителство не допуска да се осъществи. През 1925 година София и Анкара подписват най-важния от днешна гледна точка документ, свързан с тракийския въпрос. Това е Ангорския договор. От българска страна документът е подписан от дипломата Симеон Радев. Според договора, имотите на бежанците стават собственост на Турция, която трябва да им изплати обезщетение. Договорът не е едностранен. Много хора бъркат, че само Турция е задължена. Ние се задължаваме да изплатим имотите на тези турски бежанци от тези части на Османската империя, които са в границите на България. Съотношението обаче е 1:10 в полза на България. Обезщетението на българите през 1983 година е изчислено на $938 милиона. И сега някои икономисти, като читат пак лихви, пропуснати ползи, и изчисляват между 10 и 20 милиарда долара. И до ден днешен турските правителства не са отменили договора, но не са изплатили и цент по него. Симеон Радев, известен наш дипломат и историк, той се допитва до правителството на Цанков, тогава до външния министър полковник Христо Калфов, и Калфов казва, за да тръгнат отново преговорите, дайде ще говорим за изселници и от двете страни. Това е отстъпката на Цанковото правителство, за което пък не се хващат турските дипломати. За думата изселници, турските дипломати се хващат сега, когато тракийският въпрос беше сложен отново на дневен ред. А България вече е в положение да иска изпълнението на Ангорския договор. През 2009 година евродепутатът Евгений Кирилов и негови колеги се пребориха в доклада на Европейския парламент за напредъка на Турция да се включи и казусът за обезщетяването на бежанците. Аз държах много именно конкретния проблем да се запише, защото той наистина е крупен проблем. Става дума за немалко средства, а и политически, както казах, той е чувствително. Така за пръв път се поставя политически, че между България и Турция има такъв проблем. Проблем, който вече е и на Европейския съюз. В тези документи никога не се поставят нещата ултимативно. Ние преди да се присъединим към Европейския съюз, също следяхме всяка дума в тези доклади за България и се съобразявахме с тия препоръки. Така че до тук трябва да стигнем. А успех ще бъде, ако започнат да се обсъждат конкретните искове, конкретните претенции. А конкретните претенции могат да се направят само на базата на документи. От 20 години експертът в Централния държавен архив Огнян Пунев